случаи дори може и тест, тест, тест. Тоест, проверявай, проверявай, проверявай. Хората сме така устроени, че сме склонни идеята, която ни е хрумнала, някаква идея, да кажем, за бизнес, понеже си е наша идея, да се влюбим в тая идея, да си я харесваме толкова, че да не виждаме слабост. Така започва една от лекциите в Русенския университет. Студентите са третокурсници от специалността Стопанско управление. За 45 минути в залата научаваме много нови неща. Като например това, че ако решим да започнем бизнес, това ще ни струва два пъти повече от планираните средства и три пъти повече от планираното време. Както и други любопитни истини. Някои не толкова оптимистични, но достоверни и поучителни. Това е може би едната от силните страни на нашата подготовка, защото имаме именно преподаватели, които са и от практиката, които ни обясняват действително нещата така както са. Като се завърша, бих желала или да наистина да стана предприемач, т.е. да имам собствена фирма. Ако това не е възможно, бих искала да съм менеджер, но бих желала да почна от едно базово равнище и така постепенно да вървя нагоре в по-иерархичната стълбица, тъй като е важно да човек да види как стават нещата от самата пирамида отдолу, още от самата основа. Цветелина е учила в Германия, прекарала един семестър там и разказва, че в обучението тук и на Запад няма особена разлика. Същото твърдят и колегите и от групата. Вече зависи от самия студент. Навсякъде по света може да имаш диплома и да няма знанията в главата си, така че ако някой е решил да учи и да придобие знанията, това няма значение в кой университет и няма кой да го спре. Аз мога да похваля нашите преподаватели, защото голяма част от тях са и бизнесмени в Русе и региона. И мога да кажа, че голяма част от курсовите ни работи, които трябва да напишем, са практически насочени. Ние де-факто разглеждаме една реална фирма и коментираме в конкретната насоченост. Често преподавателите тук казват на студентите си да се оглеждат, да търсят и други източници на информация, а в най-добрия случай да черпят опити от реални фирми. Дават им и съвети, макар че погледнато отстрани изглеждат доста черногледи. Не би трябвало и да ни спестява, защото все пак живота е жесток, а бизнесът е още по-жесток, така че трябва да бъдем до някъде песимисти, а не да живеем в розовия свят. Общувал съм с хора, които така, нали, започват свой бизнес и наистина нещата, които се ни казват тук като теория, наистина така се прилагат и за всички трудности на бизнеса, за започването, нали, на бизнеса, за всички трудности, за това как трябва да се ориентираш. Сега на студентите им остава само да обогатят теоретичните си знания с практически. В залите на вуза често им се налага да решават казуси, да правят проучвания. Но по-добре за тях е да имат по-често допир до действителността. И мисля, че да, трябва да има повече практика, защото повечето от нещата, които са с суха материя и която малко или много влиза от едното и за другото ухо, малко остават. А друго е човек, когато се сблъска по време на самото обучение да се сблъскаме с реалните неща, които след време ще не очакват. Ами след 2 години се виждам като успешен бизнес, успял бизнесмен. Насочил съм се към селския туризъм. Искам това да развия чрез еврофондове и така нататък. Интересувам се в момента много живо за това и се надявам до 2-3 години да го осъществя. Днес планът на Валентин Михайлов звучи като мечта, но дали може да се превърне в реалност? Сигурно. Иначе защо студентите в този факултет ще казват за себе си, ние сме с една идея напред? Особено по отношение на плановете. На времето съм правил оптимистичен вариант, песимистичен и реалистичен. Излиза, че оптимистичният е по-скоро фантастичен, реалистичният е оптимистичен, а песимистичният е най-близко до реалистичния, но и той е обикновено леко по-зависим. Розове е така, Петюшко.